другия прецени, че по-добре да не бъде изритан и сам се изрита от прокуратура. Да, обаче аз искам да върна исторически събитията на една пресконференция, която Сарафов даде малко след смяната, когато каза, че прокуратурата трябва да бъде изчистена от гешевчетата и когато заговори за това, колко опасни са методите, които неговия предшественик е ползвал и дори намекна, че се страхува за живота си. Така беше фактологично, нали? Да, така беше. Добре, и какво мандата на един от мандата на другия, ако изявлението на Сарафов тогава даваше заявка, че нещо коренно ще се промени в прокуратурата? Единственото нещо, което коренно се промени от гледна точка на законността в прокуратурата, е факта, че Сарафов някак успя да развива това не беше лесно, тъй като и наследство на Цацаров и наследство на Иванов Гешев е